Пуловер от 100% кашмир. Не от смес, не от акрил, който в повечето вериги се представя за кашмир на етикета, а от чисто, най-финото естествено влакно, което се носи директно върху кожата. В луксозен бутик такъв пуловер може да струва няколко хиляди лева. Този струва 220 лева, така че защо почти никой не говори за веригата, която го продава? Направете обикновена сметка в собствения си гардероб и бързо ще видите същото като нас. Много скъпи марки ви карат да плащате за етикета и за името, не за това, което реално получавате. Но има втори, по-важен въпрос, който почти никой не задава. Щом тези шумни, скъпи марки не си заслужават цената, кои тогава я заслужават? Този материал отговаря на този въпрос. Взехме 7 ефтини облекла и ги прекарахме всичките през същия строг анализ. 5 критерия. Какво казва етикетът за състава? Как е ушита вещта? Къде се произвежда? Колко издържа и колко реално плащате за едно носене? 7 марки, които вземат твърде малко за това, което дават, а въпреки това почти всеки минава покрай тях безразлично. Номер 7. Волчанка. Дамска риза струва тук между 90 и 120 лева на редовна цена, но разпродажбите вървят почти без прекъсване и реално стигате до от 45 до 60 лева за брой. Това е марка, която жените под 40 години избягват по рефлекс. Асоциира се с риза за татко или за дядо. Витрините изглеждат консервативно, а самото име не мотивира да качиш покупката в Инстаграм. Само че Волчанка шие ризи от 1948 година. Това е почти 70 години опит в едно тясно нещо, добре скроена риза. И това си личи в състава. Дамските ризи на Волчанка са най-често 100% памук, 100% лен, чист лиоцел или рамия. Едно естествено влакно без примес. Класическа памучна риза струва около 90 лева. Сатенената с покритие лесно гладене – 100 лева. Ленената или от рамия слиза на разпродажба до около 80 лева. Сега сравнете това с реалността. Риза от 100% памук в кос или масимо дути може да струва между 100 и 150 лева, дори повече. Волчанка ви дава същия хомогенен естествен състав много по-евтино. А влезте в Zara или H&M на същото ценово ниво и на етикета ще намерите памук, доукрасен с полиестер и еластан. Нека все пак сме честни. Къде тази марка губи? Издръжливостта е лотария. Наред с похвалите в отзивите се връщат оплаквания, че вещта се разпада или губи форма още след няколко пранета. Не е дреха, устойчива на всичко, а такава, която трябва да купуваш с ум. Дамската линия е и тясна, и малко видима, защото Волчанка все още живее основно от мъжката риза. Но тук попадате на чисто, естествено влакно на цена, при която съседният рафт вече ви дава само смес с полиестер. Номер 6. Гатта. Чифт чорапогашник тук струва някъде между 8 и 20 лева, а на промоция слиза до няколко лева. Звучи като обикновена супермаркетова стока и точно за това никой не приема тази марка сериозно, защото кой смята чорапогашниците за инженерство? А трябва. Гата произвежда в Полша, в Сдунска воля, в една от най-модерните чорапни фабрики в Европа. Изкарва оттам между 30 и 40 милиона изделия годишно и ги продава в около 30 държави. Прави това от 1993 година. Преждатита има сертификат ОЕКОТЕКС, т.е. потвърждение, че в материала няма вещества, вредни за кожата. А плетивото се произвежда с триизмерна технология върху влакно ликра, същото, което отговаря за прилягането и устойчивостта срещу пуснати бримки. Подсилените пръсти и плетката лайт не са маркетинг, а конкретика, благодарение на която чифтът издържа повече пранета и по-малко се бримчи. За сравнение, австрийският Волфорд, луксозна чорапена марка, взема в България между 150 и 250 лева за чифт с подобни параметри, а италианският Калзедония се позиционира по средата около от 40 до 70 лева. Гата ви дава същия сертификат и същата еластанова технология за няколко лева. Не е случайен внос, а вертикално интегриран производител със собствена технологична база. Тук има две слаби места и трябва да ги знаете. Категорията е тясна, защото говорим практически за чорапени изделия и бельо, не за пълен гардероб. Затова в списъка с облекла това е специализиран слот. Освен това, собственикът е преминал през преструктуриране през последните години, което вече е приключило. И все пак, като плат със сертификат и технология на цена на бележка от хранителен магазин, Гата няма равен. Номер 5. CEA. Памучна тениска от 100% памук
струва тук между 20 и 50 лева, а джинсите от линията Джесика с състав 9-10% памук, 8% полиестер и 2% еластан вървят около 9-10 лева. Това е верига, която почти всички познават и почти никой не защитава. Минава за скучна фамилна моловска марка, която по-младите клиентки, търсещи нещо по-модно, избягват, но CEA е в България от години. Има тук магазини плюс онлайн магазин, така че я купувате без проблем из цялата страна, а в сайтовете с потребителски отзиви събира добра оценка с над 2500 оценки. Има и още нещо, за което не се говори. CEA е една от малкото вериги, която публикува списъка на своите фабрики, т.е. показва къде и при кого шие. При марки, които обикновено крият това, е твърд факт, не лозунг. Има обаче едно уточнение. Качеството на CEA е видимо неравностойно в зависимост от категорията. Дънковите изделия, якетата и тъканите памуци се държат отлично. Дънките не се усукват, не се протриват с години и в цена на едно носене бият не една по-скъпа деним марка. За сметка на това, най-тънките плетива, евтините тениски и памучните бодита могат да се деформират или протрият много по-бързо. Не е магазин, в който купувате насляпо всичко, а такъв, в който избирате конкретни рафтове, дънки, тъкан памук, класически връхни дрехи. В тези категории получавате наистина памучен състав и издръжливост на цена, при която конкуренцията ви дава синтетика, която ще се развали много по-бързо. Номер 4. Мохито. По-голямата част от вещите тук се вместват в няколко десетки, максимум 150 лева, а разпродажбите на плетива могат да орежат цената с 40 до 60%. Марката принадлежи на групата LPP, същата, от която произлиза и Резерв. И точно за това повечето хора я хвърлят в един кюб с ефтината, еднократна мода. Предполагат, че щом собственикът е същият и стоката е такава. Не съвсем, защото освен обичайната оферта, Мохито има закачалка с име Premium Selection, а на нея са вещи от съвсем друга лига. Флагманският пример е пуловер с 31% алпака и 31% вълна за 60 лева. Наблизо понякога има пуловер от 100% вълна за около 65 лева, намален от 120, и палта, при които вълната достига до половината от състава. Благородно влакно на цена на верига, а стои и изглежда като пуловер от Massimo Dutti, който струва многократно тази цена. Самите клиентки пишат директно, че такава алпака е покупка за години. Освен това, класическа шемизетна рокля на разпродажба около 26 лева. От години, техен бестселър. В българските отзиви марката се държи на около 4 звезди. Има обаче сериозно условие. Тази стойност съществува единствено на рафта Premium Selection и при естествени състави. Обикновената основна оферта напълно заслужава репутацията си. Тънки, прозиращи плетива, цветове, които могат да се обагрят или избледнеят след няколко пранета. Значи тук не хвалите целия магазин, трябва да знаете към коя закачалка да посегнете. Посегнете към правилната и купувате алпака и вълна цена, при която конкуренцията ви дава 100% акрил от марка, която в България разпознава абсолютно всяка жена. Ако до тук ви е било полезно, абонирайте се. Всяка седмица разглобяваме дамски марки на съставни части със същата точност до шева и състава. А сега тройката от върха на списъка. Тези марки ни изненадаха най-много по време на анализа. И трите дават вещи, които нямат право да са толкова добри на тази цена. Номер 3. 4F. За повечето хора това е марка за анцузи за физическо, нещо, което носиш на фитнес и за което не се замисляш. И това е най-голямото недоразумение в този списък, защото 4F, полска марка под крилото на компания OTCF, продава якета с мембрана, обозначена като Неодри 5000 или 8000, залепени шевове и водоустойчива импрегнация за 70 до 180 лева. Това число 5000 или 8000 показва какъв воден стълб материалът издържа преди да пропусне вода, т.е. е твърд параметър на водоустойчивост, не рекламно клише. Залепените шевове правят така, че водата не влиза през дупките от иглата, а импрегнацията е покритие, по което водата се стича на капки, вместо да се попива. Същият тип спецификация в яке The North Face може да струва между 250 и 600 лева. 4F ви дава сравнима технология за част от тази цена
и не е нишова марка, а третата най-често избирана полска облекло марка с висока разпознаваемост, присъстваща във всеки мол. Тук обаче трябва да поставя граница, защото това е таванът на тази история. Издръжливостта и контролът на качеството при 4F понякога са видимо неравномерни. Онлайн магазинът на марката има само средна оценка в независими класации, а в отзивите се връщат оплаквания за дупчици и протрити места след няколко употреби. Тук купувате технология и параметър, но не гаранция, че всеки екземпляр ще издържи години и изработката трябва да се проверява бройка по бройка. И все пак, в сегмента, където плащате няколко десетки лева, истинска мембрана с посочен воден стълб и залепени шевове е стойност, която съседният рафт с памучни блузи и ефтини якета без никакви параметри просто не предлага. 4F е тук номер 3, защото продава инженерство под етикет, който всички смятат за обикновен анцук. Номер 2 – Massimo Dutti. Тази марка има в България ясен етикет. По-скъпата Zara. Принадлежи на същата група Inditex като Zara и Bershka. Затова купувачките предполагат отпред, че плащат допълнително за точно същата еднократна стока, само с по-скъп етикет. И тук чака най-голямата изненада в този списък. Вземете флагманския им продукт. Палто от 100% вълна. При редовна цена струва 700 лева, но при сезонна разпродажба слиза до 400. Подплатата му е 50% ацетат и 50% модал. Меки, дишащи влакна, не ефтиният, хлъзгав полиестер, с който са подплатени много по-скъпи палта. Това е разлика, за която обикновено се доплаща и не е изключение, защото Massimo Dutti наистина залага на естествени влакна, лен, памук, мериносова вълна, кашмир и кожа, там където по-евтините вериги дават синтетични смеси. Към това се добавя култура на дълбоки разпродажби. Кардиган може да слезе от 150 на 40 лева, пуловер с примес на кашмир от около 120 на някакви от 40 до 50 лева, кожени боти от 260 на 90. А годишен тест на носене, публикуван от независим модерен блог, показа, че тяхната памучна тениска след година интензивна употреба изглежда по-добре от конкуренцията и държи шевовете. Има обаче и обратната страна на медала. Тази стойност се реализира предимно при големи сезонни разпродажби, защото при пълна цена вече е премиум сегмент, неизгодна сделка. И не говорим за марка, шита изцяло в Европа. Моделът на Inditex означава приблизително половината от производството близо до пазара в Испания, Португалия, Турция и Мароко, а другата половина в Азия, както при всеки голям играч. Но хванете правилния момент и правилната бройка и имате 100% вълна с прилична подплата за под 400 лева. Само че много хора все още виждат тук само скъпа версия на Zara, макар че шивашки играе на клас по-високо. Номер 1. Келес е нашият топ избор и причината вероятно ще ви изненада, защото не става дума за външен вид. Келес принадлежи на групата H&M и точно за това толкова много хора я отхвърлят, преди дори да са се приближили. Предполагат, че е просто по-скъп H&M. Същите дрехи, по-висока цена, надплатена верига. Това е най-скъпата грешка в този списък, защото Целес е изградена около нещо, което H&M и Zara не ви дават на тази цена. Около естествено влакно, във версия, която живее с години. Започнете с най-обсъжданата им вещ – пуловера от 100% кашмир. Истински кашмир, не смес с акрил. В COS струва около 220 лева, а модни списания потвърдиха тази цена черно на бяло. Идете в луксозна модна къща за пуловер от същото влакно и ще платите 1000 лева. Освен това, палта от 100% вълна с сертификат за отговорно отглеждане около 260 лева и тениски от памук пима, разновидност с дълго влакно, който премиум марките използват във вещи, струващи многократно тази цена. Наред с това лен, тенсел и органичен памук в повечето колекции. Не спира до тук с състава. Конструкцията е видимо по-тежка от тази на H&M. По-плътни тъкани, по-чисти финиши, подсилени шевове на местата с най-голямо натоварване. Рецензенти, които са носили тези вещи с години, казват едно и също. Шевовете не се извиват, формата се държи, а материалът с всяко пране става само по-приятен. Дизайнът е умишлено безвремен, защото вещите трябва да функционират с години, не само за един сезон. Келес дори управлява собствена платформа с втора употреба от собствената си марка, което говори много за това колко дълго тя самата предполага, че дрехите й ще издържат. И тук стигаме до числото,
което наистина има значение, до разхода на едно носене. Кашмирен пуловер за 220 лева, носен 5 сезона, излиза по-евтин от 3 полиестерни пуловера от верига, които за същото време се разтеглят и обезформят. Това е метриката, на която COS печели отново и отново. Нека все пак не заобикаляме нещата. Качеството на COS през последните години може да е неравностойно. По-старите вещи държат кройката отлично, но част от по-новите колекции понякога са по-слаби и клиентките забелязват това. Към това се добавя същият рефлекс, по-скъп H&M, заради който много хора изобщо не дават шанс на тази марка. И е жалко, защото точно тук е същината. COS не е по-скъп H&M. Това е премиум качество, което се крие под етикета на верига. Истински кашмир и истинска вълна на цена, която нито една по-шумна, обвесена с реклами марка в този сегмент не доставя. Тези 7 марки обединява едно – инвестират в плата, не в маркетинга. Нито една от тях не гори милиони за кампания с инфлуенсъри. Нито една не гони тенденцията на всеки 2 седмици. Парите отиват в материала, не в билборда. Затова рядко се набиват на очи и е толкова лесно да минеш покрай тях. Марките, които виждате най-често, не винаги дават най-много. Понякога най-добрата стойност в гардероба ви има точно тази, покрай която едва не сте минали безразлично. А коя ефтина марка според вас е подценена? Пишете скритото си бижу в коментар и се абонирайте, защото такива подробни анализи правим повече всяка седмица.